Саможертвата на хиляди българи и цялото възраждане водят до датата 3 март, когато отбелязваме освобождението на България. Това заяви в сутрешния блок на телевизия Европа историкът професор Илия Тодев. Освобождението 3 март, това е венеца на българското възраждане. Обикновено се казва, нали, руско-турската война. Не само това, тя не идва на празно място, не идва без постиженията и без жертвите най-вече на българските възрожденци. Значи 3 март е немислим без Шипка и без Батак. Без Караджата и без Екзархията, без Левски и без Паисий Хилендарски. Тоест, без цялото българско възраждане. Според професор Тодев, подходът към историята трябва да стане по-научен, независимо дали говорим за уроците в училище или за отношенията между политици и държави. Трудно е едновременно да се почита и познава собствената история и да се градят отношения със страните наоколо, особено на Балканите, където миналото все още е източник на спорове и на разбиране. Поимаме предвид отношенията с една Турция, да речем, понеже говорим за освобождението, в България има наслагани, предубеждение, не, но едно недоверие най-малко, да не говорим омраза към Турция. Обаче това, според мен, е пречка за нашето бъдещо развитие. Ние трябва да се договорим с Турция, нали? Една 80-милионна неосмански настройваща се Турция. Ние трябва да се разберем. Но това не означава, че ние трябва да се откажем от нашите исторически ценности. Не би трябвало да се откажем от нашето славно възраждане, например, венец на който е 3 март. Значи това е голямото изкуство. Хем да знаем миналото, нали, съгласно науката, истинското, реалното минало, хем ние да можем да градим с една Турция, нали, едни добросъседски отношения, ние сме съюзници в НАТО, и така. Също и с Македония, с Гърция, с всичките ни съседи, така. Но с Турция може би най-сложно и най-важно. Все още има малко известни факти около хората, които са участвали в процесите, довели до освобождението, допълни професор Тодев. Той даде пример със съдбата на коприщеница доктор Стоян Чумаков, човекът, който има решаваща роля за решаването на църковния въпрос и участва в създаването на екзархията. Именно Чумаков е човекът, който създава системата за здравни грижи в Източна Румелия, но в годините след 1878 името му постепенно се забравя, дори и от историците у нас.